Добър вечер на всички. Тази вечер реших да остана малко по-докъсно, защото не можа да заспа. Реших да се направя една тренировка, час, и взех си един топъл душ, хапнах и преди да се легна, разбира се, реших малко да прочета. И попаднах на едно много добро стихче, което много може да те накара да се замислиш като цяло. Ще го прочета и на вас. По-добре е да действаш без значение колко малко, отколкото да отлагаш без значение колко много. Амос Бронсън Алкът го е казал това нещо. Значи, какво означава това? Какво искал да каже той? Човекът е искал да каже, че когато използваш ефективно ефектът на натрупване, сега ще кажете какво е това ефект на натрупване, то с какво ми лафи, нали? Ами това е, ще ви обясня по най-простия начин, както може да ме разберете най-много. Ами, представи си, всеки ден правиш по 100 лицеви опори. Всеки ден. В продължение на една година. Какво ще стане с тебе? Представи си, примерно. Ще направиш хубаво тяло, ще направиш хубави гърди, хубави ramена, стегнати, гръб, мръб, всичко. И това всичкото е в продължение на една година, всеки ден по 100 лицеви опори. 100 лицеви опори са много малко. Това са 4-5 минутки работа, нали, грубо казано. За някой може и повече, за някой може и по-малко. Но грубо казано с 4-5 минути по всяко едно време може да те лишат. Ти не си 4-5 минути вместо, примерно, да стоиш на телефона и се скролваш, но да правиш 100 лицеви опори, примерно, пак да се скролваш после. Дали? Не е много, нали, предложение да скролваш, но все пак повечето го правят. И това искам да ви кажа, че когато всеки път получите някакви пари, без значение дали се спечели от инвестиции, без значение дали се били заплата и без значение като цяло откъде, вземете пари. Винаги 10% заделяйте. Дали някой заделя 20, някой 10, лично аз заделям 20. Поне така съм си го сметнал. И в продължение на една година, когато заделяте тези пари, защо са ли тези пари? Тези пари са ви като един буфер, в който имате пояс. Нали? Той се води като пояс, защото, примерно да речем, инвестирате пари, искате да направите печалба, рискувате в даден момент, губите пари. Тези пари може да ви помогнат да подновите капитала си, за да може да направите друга инвестиция, по-разумна, която да ви отвои печалбата и да се върнете загубеното и също да възстановите парите от баланса в буфера, който ви е като пояс. Може да ви потрябват, примерно, в даден момент за нещо важно, а да сте инвестирали останалите си пари, примерно, в нещо. Примерно, аз имам пример. Имал съм случай, съм инвестирал в биткоин пари, но когато нямах заделени пари на страна, имаше моменти, когато, нали, трябваше да се купя да ям, които трябваше, нали, да взема на детето си нещо. Аз тези пари трябваше да ги вземам от инвестицията ми в биткоин. И с времето тези пари просто бяха изхарчени, защото чакахме заплати и така нататък. Тогава нямах тези заделени пари като буфер, които можеха да ми послужат. И инвестицията ми се провали. Биткоина се вдигна, точно когато аз нямах достатъчно пари в сметката. И не можах да хвана момента. Защо? Защото нямах спестяване. Тези 10-20% щяха да спасят моята инвестиция, щяха да спасят мен. И после, след като вдигне биткоина, щях да направя пари и отгоре. Дали. Затова е много важно да имате буфер. Аз така го наричам. Буфер, спасителна жилетка, аз си го наричам така, нали? Който ти помага, в смисъл да не се отдавиш. То пак има логика. Това беше от мен за тази вечер. Надявам се да съм бил полезен с тази информация. И лека вечер на всички пожелавам. Ще се видим пак.